Здравейте, дами и господа! Казвам се Наташа Кембъл Макбрайт и съм лекар с две специалности – неврология и здравословно хранене. Тук съм, за да ви представя концепцията за синдрома на храносмилателната система и психиката, известен още с английското съкращение GAPS. Днес сме изправени пред епидемия от затруднения с ученето при децата, аутизъм, хиперактивност, дислексия, диспраксия и много други проблеми. Децата ни имат проблеми с правилното учене и функциониране в света. Същевременно сме изправени и пред епидемия от психични заболявания, биполярни разстройства, обсесивно-компулсивни разстройства, депресия, хранителни разстройства, шизофрения, епилепсия и много други. ГАПС обяснява от какво са причинени тези заболявания, как и защо се развиват в тялото. ГАПС дава първопричините, както и разрешение за тези проблеми. Моята книга «ГАПС. Синдром на храносмилателната система и психиката» вече е преведена на български език, така че и българските читатели сега могат да разберат как да се справят с тези заболявания. Книгата описва подробно хранителния протокол при ГАПС. Това е естествена програма за възстановяване от всички тези разстройства, защото наистина те са лечими. Сигурна съм, че всички сте чували и сте си мислили, че аутизмът, хиперактивността и шизофренията са нелечими. Всички тези състояния са лечими. Човек може да се възстанови от тях. Но само при условие, че работи по естествен път, защото човешкото тяло е част от природата. И единственият начин да го излекуваме е като работим с природата, използвайки естествени инструменти, като добра храна, чиста околна среда и други. С всичко това ще ви запознае моята книга и ще ви позволи сами да решите дали искате да се възстановите от тези заболявания. Пожелавам ви всичко най-добро! Доктор Наташа Кембъл Макбрайт ще представи книгата си пред българската публика на 7 декември от 18:30 часа в зала Преслав на хотел Хемус. Входът е свободен, необходима е обаче предварителна регистрация на линка по-долу.